и да управлява слугите си тъй трезво и разумно. И все пак във всичкото има нещо неразбираемо. Ноея, иде! Не те и осъжда тази ми припряност. А с мен не ла параклиса домашен. Под свода му, пред този духовник плак, ще те помоля да повториш, пак обета си. Така че тази моя недоверчива трепетна душа да се успокои. Той в пълна тайна ще пази всичко до деня, в който ти сам поискаш да го разгласим. Какво ще кажеш? Че клетва дадох и докле живея, на теб ще бъда верен и на нея. Тога с години, отче, слънце ти, въртежи ни годежи, но свети! Вие, май, принадлежите към дома на графинята. Ай, сър! Да, господине! We are some of her track names. Познаваме се с тебе, свещнико, как си? Truly, sir, the better for my foes and the worse for my friends. From the rude seas, enraged and foamy mouth did I redeem. Thus, momak let gznatelen do vas, izvetel toli k pjanata revjashka na okeana. A rack, past hope he was, his life I gave him. Veche bezdihanen, guvernu kam zhivot. And did thereto add my love, without retention, all restraint, all his in dedication. I mu dal bezkovistata si, bezgranichna bogatska obich. For his sake, did I expose myself, pure for his love, into the danger of this adverse town? True, to defend him when he was beset. Where being apprehended, his false cunning denied me mine own purse, which I had recommended to his use not half an hour before. Ето, че подлецът му с подлец не му е върнало ной, което час преди това му бил заел. Аз нищо не разбирам. От кога е той в града ни? Today, my lord, and for 3 months before. No interim, not a minute's vacancy. Both day and night did we keep company. От днес само, а до днес 3 месеца с него живяли на раздел. Графинята, като чуди на петото съм взето поства с грешната земя. А ти си лод, човече! Този момък при мен на служба е вече 3-ти месец. Отведете го, зато и по-късно. Какво желание? Като изключим неизпълнимото, желание бих да господарю мой, да ви изпълни покорната.